Всеки пропуск при тестването на автомобилен софтуер може да доведе до загуба на човешки живот, затова тестването е една изключително отговорна задача. Казвам се Антоанета Антова-Георгиева и съм ръководител отдел системно тестване в Bosch Engineering Center София. Аз съм Борислав Ангелов и работя в Bosch Engineering Center София като мениджър на няколко екипа, които специализират в областта на системното тестване. Не само в виртуална, а и в реална среда. Екипът ни в София участва в създаването на високотехнологични устройства за автомобилите на бъдещето, така наречените умни автомобили. Тук всички сме запалени по автомобилите, като ако трябва да кажем каква е нашата мисия, то накратко е да намалим броя на катастрофите на пътя. Нашия начин е като създаваме високи технологии за световната автомобилна индустрия. Ние започваме да тестваме в виртуална симулирана среда. За да се случи това, се иска доста подготовка от наша страна, свързана с дефинирането на ситуации от реалния живот на хората, които ние трябва да покрием. Ние създаваме симулация, която поставя автомобилът в реални условия. Тук може да видите симулация на реален град, където поставяме реалните физически размери на всички обекти около нас. В момента виждате симулирана, но реална ситуация, в която водачът е задал команда на автомобил да паркира автономно. Изключително горди сме, че софтуера, който тествахме за автономно паркиране, вече е част от пакета с екстри на 2 премиум марки автомобили. Разбира се, водачът има възможност след успешно паркиране, чрез втора команда да изведе автомобила от паркинг пространството и да поеме ръководенето на автомобила от активната лента за движение. Ето тук виждате, сме симулирали една ситуация, в която пешеходът внезапно изкача на пътя. Нашата кола трябва да вземе решение дали да спре, т.е. ако траекториите на пешеходеца и колата се пресекат, или ако пешеходецът е достатъчно бърз и премине, колата няма нужда да спира в този случай. Това нещо се случва изцяло автоматично за шофьора. С гордост мога да заявя, че до няколко месеца тази функционалност ще е част от няколко премиум автомобила и очакванията ни са до няколко години да бъде внедрена в автомобилите в целия свят. Влагането на тази функционалност, автоматично спиране при критична ситуация, може да намали инцидентите близо наполовина. Когато ние сме готови и смятаме, че нещата са достатъчно стабилни, едва тогава можем да поставим софтуера в реална кола и да преминем към последващи тестове в самата кола, в реална среда на писта, за да се случи това достатъчно безопасно. На улица излизаме едва след като сме сигурни, че и на пистата всичко работи. Наистина съм развълнуван да съм част от настоящето и бъдещето на световната автомобилна индустрия. Щастлива съм, че нашите идеи и работа оставят следи в световната автомобилна индустрия и съм част от нещо толкова голямо.